Намасте, аз съм Никол и добре дошли в ден 10 от нашето йога приключение. Вече минахме повече от половината, втората пикова поза, така че днес е ден за заслужена почивка, която ще си отредим. Време е, макар и за кратко, да забавим темпото, да се върнем към дъха си, да позволим силата да се изгради в тишина. Нека да застанем в детска поза, в която ще започнем днес. Тоест, отваряме краката колкото е постелката, сядаме върху петите и потъваме напред, така че да изпъвем ръце напред, колкото ни е удобно. Нека да сложим чело на постелката, да затворим очи и да усетим как дъхът ни започва да ни води. Нека да направим място за изграденото вече. И да си позволим да усетим силата си в дъха. С всяко вдишване нека усетим как се разширява гръдния ни кош и долната част на гърба ни дори. Да позволим на дъха ни, на енергията да влезе във всяка част на тялото ни. Не се разтягаме и си почиваме. Нека да разпънем ръце малко по-нагоре, да разтегнем хубаво тялото и внимателно да вденем дясната ръка под лявата, така както правихме преди, но този път от детска поза. Ръката продължава да са същите, дясното рамо и дясната ръка са на пода, а лявата е над ухото. За едно нежно разтягане на горната част на тялото. Дишаме и се отпускаме. Изграждаме увереност и сила. Със следващото ни вдишване внимателно се вдигаме, за да сменим ръцете. Лявата се промушва под дясната, полагаме ляво рамо и ляво ухо на постелката. Дясната ръка се изпъва над главата ни. Дишаме. Усукваме се леко. Оставаме място за новото, за изграденото. Със следващото вдишване внимателно се надигаме и оставаме седнали върху петите, както до сега. Поставяме ръце зад нас, под раменете, така че пръстите да сочат краката ни. С вдишване изпъваме гърди нагоре, хубаво, колкото можем, така че да разтегнем рамената още малко. Изпъчваме гърди, дланите не се отлепят от пода, напротив са твърдо залепени. Ако това е прекалено трудно, напрежение има в колената по някаква причина, може да седнете нормално и отново да се изпъчите по този начин. Иначе сме така. Другата модификация е с тухличка под ръцете отзад, за да са малко по-надигнати. Важното е да се изпъчим, да приберем плешките максимално назад, за да изпънем рамене и да усетим разтягането в тях. Дишваме тук, отваряме сърцето си за новото. Правим място за вече изграденото. Дишваме и издишваме в център. Сега нека да направим малко кодешки разтягания, като застанем на 4 крака. Дишваме и издишваме, прибираме глава и гръб. Изкърпваме. Дишваме дуба и глава нагоре. Издишваме гърба нагоре, глава към корем. Още 2 пъти дишваме.
И издишваме, изпъваме се хубаво. Последен път. Сега нека седнем с разкрачени крака, както правихме преди няколко дни в началото на предизвикателството, като тук може да седнем върху някоя тухличка, ако имаме желание. Изпъваме десния крак, свиваме левия, краката са разкрачени на ширината на постелката, дългата страна на постелката. Прибираме дупето, така че да сме седнали на седалищните кости. Спъваме гърба нагоре, вдишваме и с издишване се накланяме надясно. Дясната ръка е от вътрешната страна, а лявата отива над ухото. За едно приятно разтягане. Дишаме тук. Може дори да си подпрем главата с ръка, ако ни е по-приятно. И ако главата ни тежи. Отваряме гърди нагоре. Вдишваме и се изправяме. И сега без да променяме краката, само торса обръщаме надясно. Вдишваме, надигаме ръце нагоре и с издишване се накланяме от гърба с сравнително прав гръб надясно. Хващаме десния глезен, десния крак, докъдето стигнем и пасивно може да се наведем. Тоест днес нямаме нужда от толкова прав гръб, може гърба да е малко по-заоблен. И крака със сигурност може да е свит по този начин в коляното. Отпускаме се. Даваме си място за почивка. Днес не бързаме. Почиваме си без вина. Без да имаме чувството, че изпускаме нещо. Със следващото вдишване внимателно се изправяме и сменяме краката. Изпъваме левия, свиваме десния в коляното. Вдишваме, издължаваме се и с издишване лявата ръка пада от вътрешната страна на ляво бедро, а дясната се протяга възможно най-много над дясното ухо. Разтягаме се хубаво. Позволяваме на дъха ни да направи повече пространство в нас. Да ни напълни с позитивна, положителна, бяла енергия. Със следващото вдишване се изправяме и обръщаме торса да гледа левия крак. Вдишваме, издължаваме се нагоре и с издишване се навеждаме колкото може по-надолу за едно сравнително пасивно изразгъване. Не е нужно да се напъваме, не е нужно да правим нещо, което не ни е по силите днес. Днес не е ден да излезем от комфортната си зона, както бяха предишните, а напротив, може би да намерим новите й граници. Вдишваме и внимателно се издигаме. Сега разкрачваме и двата крака, като за тази цел, за следващата поза, може да използваме една тухличка пред нас, за да ни е по-лесно да се наведем. Вдигаме ръце нагоре, издължаваме гръбнак, вдишваме и с издишване внимателно и бавно се навеждаме с прав гръб, колкото може по-надолу. Краката са в контрашпиц, сравнително активни са. Когато стигнем до там, докъдето ни позволява комфорта, можем да се наведем, да хванем тухличката, да опрем чело в нея и да останем тук за 10 вдишвания и издишвания.
Нека усетим тишината, усетим дъха си и усетим силата, която се крие в тях. Както вече знаем, силата се изгражда в тишината. Внимателно с вдишване се вдигаме, бавно и нежно, и лягаме на постелката. Лягаме с гънати крака в колената, като кръстосваме десния глезен върху лявото коляно. С вдишване вдигаме лявото коляно и го придърпваме максимално много към нас, така че да сключим ръце зад лявото бедро. Образуваме тази цифра 4 горе-долу с краката за едно легнало разтягане. Придърпваме колкото може крака левия към нас, като се стремим дупето да не се отлепя от постелката. А десния крак отваряме колкото може в коляното. Сякаш бутаме коляното. Аз обичам да го бутам малко с десния ми лакът. Разтягаме долната част на тялото. Отпускаме се. Вдишваме тук и с издишване отпускаме левия крак на постелката, без да сменяме нищо в краката. Вдишваме и с издишване слагаме краката да паднат наляво, така че десния да стъпи на пода, а левия да е сгънат, полегнал на пода. Тук се опитваме да отворим десния така, да е твърдо стъпил на постелката, но и да го отворим така, че да усетим разтягане във външната част на дясното бедро, отстрани на дупето, така да кажа. Така че намерете своето място, като може би малко отворите десния крак и се отпуснете. Дясното коляно сочи нагоре или е малко отворено назад, така че да се усеща това разтягане. Тук имаме и леко усукване, освен разтягането. Дишаме и се усмихваме. Със следващото вдишване вдигаме краката и сменяме другата посока. Левия се кръстосва върху десния, глезем върху коляно и вдигаме десния крак близо до торса. Лявото коляно бутаме леко да го отворим, така че да усещаме разтягане в лявото дупе. Лявата страна на дупето, но по-скоро отзад на крака. Дишаме рамената, целият гръб, всичко е на постелката. Позволяваме на дъха ни да ни отпусне, да отида на тези места, които все още може би имат напрежение. Позволяваме на ума ни да се отпусне, да се освободи. Вдишваме тук и с издишване отпускаме десния крак на постелката. Без да променяме нищо, оставаме краката да паднат, така че лявото стъпало да стъпи на пода. И го отваряме. Тук усеща много по-лесно разтягането във външната част на бедрото. Лявото коляно сочи нагоре, а дясното леко бута лявото стъпало, така че да отворим повече краката. Дишаме и отваряме място за изграденото. Напомняме си, че покоя също ни е нужен не само в йога практиката ни, но и в ежедневието. Нека си даваме минутка покой всеки път, когато имаме нужда от нея. По време на покоя имаме не по-малко заслуги, отколкото през останалата част на продуктивния ни ден.
Нека със следващото вдишване внимателно се изправим и отново поставим крака в сгънати в колената. Следващата поза е поза мост, за която ще е хубаво да имате една тухличка, която да сложите на втората или на първата степен, т.е. на най-малката или на втората степен, като това са трите степени, под дупето си. Точно където е опашната ви кост. Аз я предпочитам да я сложа на втората степен, за да повдигне малко повече кръста ми. Ако това е прекалено за вас, може да оставите на малката степен. Ръката са сгънати в колената, ръцете са от двете страни на торса. Нека да затворим очи, да се отпуснем за кратко в тази макар и лека инверсия. Да дишаме, да се отпуснем. Тук няма усилие. Не гоним никаква поза, не гоним никаква цел, освен релаксацията на тялото ни и на нервната ни система. Ако нямате тухличка в къщи, може да използвате възглавничка под дупето с цел да надигнем таза без усилие, без да даваме нещо от себе си. Бих казала да използвате и книга, но не знам дали имате книга, която да не ви се свиди да легне отгоре. Дишаме и се отпускаме. Сега може да останете тук, може и внимателно да вдигнем леко крака нагоре, без да мърдаме тухличката над нас, за една лека обърната асана, като поза свещ, но с подпора. Краката са в контрашпиц или отпуснати нагоре, вдигнати са нагоре. Отново се опираме на тухличката, тя е нашата опора и даваме малко кръвта да се обърне на другата страна, т.е. притока на кръв да отиде по-лесно нагоре. Тази поза е прекрасна да правите след работен ден, дори и в леглото с надигнати крака на стената. Вдишваме и бавно отпускаме. Нека внимателно да махнем тухличката, вече няма да ни е нужна. Да прегърнем колената към себе си, да се залюлеем, да масажираме гърба. Да вдишаме тук и да издишаме, да се отпуснем в шавасана. Тази практика е кратка, но надявам се сладка. Нека да затворим очи, да се отпуснем за последно в тази поза на покой. Да усетим тялото си, да усетим мислите си, на къде ни водят и да се опитаме да не ги следваме. Те само се опитват да ни разсейват. Нека да отпуснем всеки мускул с дъха си. Да си дадем тази заслужена почивка. Нека внимателно да размърдаме пръстите на ръцете, на краката, главата и внимателно и може би с затворени очи да седнем в удобна позиция. Да отворим бавно очи. Благодаря ви, че бяхте с мен в днешния 10-ти ден на спокойствие и тишина.
Надявам се, че успяхте да презаредите, успяхте да усетите ефекта на това, което свършихме до момента. Надявам се, че усетихте увереността в себе си, че може да продължите, защото стигнахте до тук. И ви чакам утре за последното ни приключение. Намасте!